Ne? Yeah.
Boşver. Bakma dayı, bakma dayı. Ya
čakaj. Та наш. А, вас в руке. Okay.
Вторая, вторая, вторая. Сам, сам, дрибл, давай дрибл, сам. Иди, яс. Иди. Зад има. Към тъча. Сам. Браво, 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 Пепо. Пипа, на гърба ти е. Ще да, няма къде. Ей, центъра, Чубана, слезна в центъра. Браво, браво, браво. О! Втора! Англия, я
Pepo, slez, matka. Kaj pomaga, kuj? Ajde! Pirki nas, bocovice.